В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Аз дойдох като светлина в света, за да не остане в тъмнина никой, който вярва в мен. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. И му дадоха вино, смесено с смирна, но той не прие. И като го разпънаха, си разделиха дрехите му и хвърлиха жребии за тях, кой какво да вземе. А беше третия час, когато го разпнаха, и с него други двама, от едната и от другата страна, а Исус по средата. А Исус каза: Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И които минаваха оттам, го хулиха, като клатиха глави и казваха: Уха! Ти, който разрушаваш храма и за три дни пак го съграждаш, спаси себе си и слез от кръста. Подобно и главните свещеници с книжниците му се подиграваха, като казваха помежду си: Други е избавил, а пък себе си не може да избави. Нека Христос, Израилевия цар, слезе сега от кръста, за да видим и да повярваме. И разпънатите с него го ругаеха. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И един от увисналите злодеи го хулише, като казваше: Нали ти си Христос? Избави себе си и нас. А другият в отговор го смъмра, като каза: Дори от Бога ли не се боиш, ти, който си със същата присъда? Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото за това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни си за мен, когато дойдеш в царството си. А Исус му отговори: Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му, Мария, жената на Клеопа и Мария Магдалена. А Исус, като видя майка си и ученика, когото обичаше, който стоеше наблизо, каза на майка си: Жено, ето твоя син. После каза на ученика: Ето твоята майка. И от този час ученикът я прибра в своя дом. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници,
сега и на смъртния ни час. Амин. А на шестия час настана тъмнина по цялата земя и продължи до деветия час. И на деветия час Исус извика със силен глас: Елой, Елой, лема савахтани, което значи: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза: Жаден съм. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А там беше сложен съд, пълен с оцет. Натъкнаха на Исопова пръчка една гъба, натопена в оцет, и я поднесоха до устата му. А Исус, като прие оцета, каза: Свърши се! И наведе глава и предаде дух. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Като слънцето потъмня и завесата на храма се раздра през средата, Иисус извика със силен глас и каза: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И като каза това, издъхна. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че така извика и издъхна, каза: Наистина, този човек беше Божий син. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Затова войниците дойдоха и причупиха пищялите на единия и на другия, които бяха разпнати с Исус. Но когато дойдоха при Исус и го видяха вече умрял, не му причупиха пищялите. Обаче един от войниците прободе с копия ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И този, който видя, свидетелства за това. И неговото свидетелство е вярно. И той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин.